Любов? Ела да не помагаш. Ще дойдеш днес да направим заедно. Те само можем да помогнеш. Аз ти си овкал. Какво ти? Ела да нарежеш салама. Опарта! Моля, кому помагаш? Тъчнията. Няма бе. Аз те за колкото е да помагам. Верто правя. С яденето. Не с кускуса. Ама да брачкам ти не ядеш. Ще ядем заедно. Само на първото де. Добре, такъв случай. Като не помагаш, това ще измислиш.